Лейла, какво ще кажеш за този? Харесва ли ти? Ами честно, Даяна, какво, бърдавица ли му над устната си? Не, благодаря. О, вижте, вижте! Настя, този е точно за теб! С червени лунички! Яна, ти каква си всъщност? Аз съм брюнетка, имам тъмна коса. Не, Яна, остави, забрави. Лейла, виж какъв блондин! Оф, не харесвам блондини. Добре! О, Настя, виж, виж! Този е идеален за теб. Вижте, вижте друг, друг! Даяна, ти имаш смайли. Всъщност, да. Избираме момчета за Лейла и Настя. Добре, де! Е, момичета, активност! Още активност! Писна ми да съм сама! Момичета, вижте какво момче намерих! О, сега ще му пиша! О, Даяна, гледай само смайли да не разбере! Даяна, имаш смайли! Аз ще му пиша! Изпрати ми номера му! Момичета, да пишем по-късно, а сега да отидем да пием чай! Да, хайде! Да, момичета, аз искам да си налея малко мляко. Отивам за мляко. Аз искам чай. Аз имам въпрос. Защо ти е точно този? Виждала ли си новия учител по физическо? Много е хубав. Голям пич. Яна, за мен връзката между ученик и учител е табу. Дай някакъв салам да хапнем нещо. Добре, ето. Учителят по физическо е само на 19. Яна, не чу ли? Не. По принцип не ми е по вкуса. Момичета, на ваше място изобщо нямаше да търся. Лятото идва, ще отидем на лагер, там ще намерим момчета за нас. О, Даяна, разбира се. И като свърши лагерът и лятната ваканция, какво? С богом лагер, с богом момчета. Не, Настя, искаме постоянни гаджета, а не само за лятната ваканция. Даяна, кой е това? Момичета, това вероятно е куриера. Отивам да отворя. Момичета, готово! Нашите костюми пристигнаха. Само си представете реакцията на момчетата в училище, когато ни видят в костюмите. Лейла, представи си реакцията на момичетата в училище. Да, всички ще завиждат. Момичета, момичета, взех пратката. Дойде такъв куриер. Страхотен! Какъв? Момичета, толкова сладък! Изглежда на около 17 години. Исках да се запозная с него, но той е доста стремежлив. Леле, трябваше аз да отида да взема пратката от този куриер. И щях да го разприказвам. Момичета, стига приказки. Нека пробваме костюмите. Е, момичета, нека си направим ревю. Да! Чакайте, момичета! Да! Колко са шарени! Искам да ги облека по-скоро. Много са красиви. Момичета, ето ви ги. Вашите са светло-зелените, а нашите с Яна са розови. Хайде, бягайте да се облечете. Къде е моя Даяна? Тук. Вау! Момичета, изглеждате страхотно! И вие също! Е, да тръгваме на училище. Хайде, момичета, да отидем да разкрасим света с нашата красота. Хайде, Даяна! Моето кученце. Жули, може ли без тези любезности? Маруси и Артем, трябва да се сдобрите. Вие сте толкова хубава двойка. А, Жужа, не жужи. Не я понасям. И аз не го търпя. Той не се нуждае от мен. Аз не ти трябвам и ти не ми трябваш. Запознах се с една готина мацка и я харесвам. Сте разбрали, Маруся и Артем се разделиха. Дали да не започна връзка с Маруся? Дима, не ти трябва, Маруся, да потърсим по-достойни момичета. Ами, добре, Костя, но какво е на нея? Дима, не, тя е по-висока от теб. Губиш се с нея. Костя, не знам, мисля, че ще правя впечатление с нея. Тя е висока, аз до нея ще съм... Дима, не, ще приличаш на мравка на фона на Маруся. Това ли искаш? Патрик, не трябва да губим нашите момичета. Не искам да съм като Маруся и Артем. Да, никога няма да бъда без Жужа. Артем, как можа? Сменил си Маруся за някаква маска. Но е важна не външната красота, а вътрешната. О, Жули, съгласна съм с теб, но не напълно. Всички сме красиви отвътре и отвън. Здравей, училище! Точно заради такива кифли момчетата напускат момичетата. Леле, Костя, днес мажоретките са ослепителни. Да, Лейла е страхотна. И Даяна и Настя. Хей, нищо ли не забелязвате? Яна, тихо!
Бъди по-скромна. Настя, като цяло скромността е безполезна за красивите момичета. Виждали ли сте баскетболистите? Трябват ни да ни видят и да ни оценят. Яна, да, успокой се. Твоят вежди ще те оцени. Жули, Маруся, бляк. Да, божичко, какви дрехи! Не бих облякла това никога в живота си. Ей, кученце! Патрик, ало! Жужа, гледам вратата, има муха е там. А там затвори си устата, моля те. Руси, аз съм свободен вече. Хайде, момичета, да се махаме от тук. Завистта започва да ги завладява. Да, момичета, да отидем в залата за тренировки. Да отидем да намерим баскетболистите, за да могат да ни видят писна така. Писна ми от този вежди. Еди, ма разбрали? Не ти трябва, Маруся. Ето с кой ще излизаш. Аз съм с Лейла. Аз мога да бъда с Настя. Тя ще ми отива на тениската. Какво става, момчета? Горещо ли ви е, а? Да, много горещо. Глупави момчета. Наистина ли харесвате мажоретките? Значи така, момичета. Ще събираме подписи срещу мажоретките. Не могат да ходят на училище с тези дрехи. Да, Маруся, напълно те подкрепям. Да събираме подписи срещу тях. Футболисти, ще поставите ли подписите си? Слушай, Жужа, аз няма да се подпиша никъде. Какви момичета? Завиждате, завиждате ли? Кой завижда? Можем да дойдем и утре ние с такива костюми. Да, но няма да го направим, защото това е училище. Аз имам ей такава мини пола вкъщи, но не я нося на училище. Жужа, не я носи никъде. Да, добре, Патрик. И аз това казах току-що. Момичета, може ли и да не се подписваме? Ние сме момчета, не разбираме от дрехи. Да, момчетата няма да се подписваме никъде. Не се интересуват какви костюми носят. Не ги гледаме. Патрик, колко съм щастлива, че те имам. Не ме интересуват какви костюми носят. Не ги гледам. Хайде, Артем, не се лигави. Ти ще си първият, който ще подпише. Жули, лист и химикал. Момичета, дойдохме така, за да завладеем това училище с нашата красота. Но видяхте ли как постъпиха жабите? Как реагираха? Заквакаха по-точно. Лейла, видя ли как ни гледаха спортистите? Настя, не гледаха теб, а Даяна и мен. Видя ли как им паднаха устите? Момичета, не се притеснявайте. Първият знак, че изглеждате готина, когато всичките ви съученици ви правят физиономия. Ами, Жули, Жужа и Маруся, видяхте ли ги? Надявам се, утре да не се появят със същите костюми като нас днес. Яна, няма как да се облекат така, защото такива костюми като нашите са само в размер XS. Леле, смайли, откъде взе този готин часовник? А, вежди, това ми е скъп подарък от бившата. Откъде бившата ти има толкова много пари? Е, тя спестяваше една година, за да ми направи подарък. Момичета, да идем. Не, чакайте. Да тръгваме. Здравейте, баскетболисти. О, здравейте, момичета. Вече свършваме с тренировката. Сега ще освободим залата за вас. Слепи ли сте? Нищо ли не забелязват? Смайли, забелязваш ли нещо? Вежди, а ти? Тези баскетболисти май са далтонисти или са слепи, май нищо не виждат. Какво да забелязваме? Даяна, че сте се гримирали? Яна, да не си си подстригала връхчетата на косата. Смайли, какво си намислил? Вежди, не си ли си толкова смотан? Някой да не ти е сложил топки в очите. Яна, какво говориш? Топки, очи, глупави са и са слепи. А, Яна, забелязах. И какво си забелязал, Вежди? Смайли, а ти? Яна, ти нямаш грим. Добре, момичета, забелязахме, че сте с нови костюми. Вие сте неустоими. Благодаря ти, Вежди. Какъв е? Повдигаш ли? Ти, Смайли, какво правиш? Баскетболисти и ние сме с нови костюми. Настя, успокой се, те не са наши момчета. И какво? Но комплименти могат да правят, момичета, нали? Момичета, всички сте красиви. Вежди! Яна, ти си най-хубавата. Това винаги трябва да го казваш. Смайли, след тренировка ще идем в кафето. Моля те, поръчай ми какао с маршмело и круасан. Диана, може би само какао, без круасан, а? Смайли, как така без круасан? Яде ми се! Е, добре. Благодаря. Момичета, нека да тренираме сега. А, между другото, всички момичета ми завиждат. Е, какво друго искаш да правят? Най-после тези телешки нежности приключиха. Сега можете да започнете с тренировката. Вежди! Така, момичета, готови ли сте? Да! Ние сме готини! Ние сме най-добрите! Ние сме красиви! Леле, нашите момичета са супер! Помислиха, че не ги забелязваме. Да, но няма как да не им направим комплимент, ще се разсърдят. И ще ни оставят, нали? Няма да се предаваме. Те са огън, но ние сме вулкан. Вулкан! Значи, момчета, няма да подпишете, така ли? Вече имаме 3 подписа. Нашите. И какво от това? Тогава, момчета, ще ни загубите. Точно сега, тази минута. Подписвайте се бързо. Вас какво ви дразнят костюмите, че се подписахте? Нас не ни дразнят, даже ни харесват.
Да, харесват ни! О, така ли, Патрик? Харесват ти! Край с нас! Ура! Край! Така ли стана, момчета? А? Кажете! Кученце? Вече не си кученце, вече си ускубан петел! Момичета, какво да ви кажа? Те не ни заслужават! Е, какво се пените тука? Баскетболисти, елате! Чувам те, Жужа, по-спокойно. Какво става? Нуждаем се от вашите подписи. За какво? Просто ни трябват. Просто няма да се подпишем. Баскетболисти, писмани от вашите мажоретки, само се разхождат насам натам и си показват новите дрехи. Аха, разбираме. Завист. Да, Яна ми разказа. И така, баскетболисти, ако не подпишете, утре ние ще се облечем в костюми. И така ще дойдем тук. Ами облечете се, облечете се. Момчета, вие подписахте ли се? Mm-hmm. Момчета, и вие не подписвайте. Момичета, няма да подписваме нищо. Не завиждайте, зависта при момичетата не е год. Добре, добре, баскетболисти. Дори не е нужно да се подписвате. Добре, просто вашите мъжеретки влияят зле на нашите момчета. Да, гледай ги така. Харесват ли ви? Не разбирам какъв е проблем. Има ли проблем изобщо? Да, те ги гледат. Не ги гледаме. Марусе, дай ми листа, ще го подпиша. И на мен. Най-накрая разбраха. Е, момичета, мажоретките вече е лошо за тях. За пореден път да не чувам лошо за Артем. Момичета, не се притеснявайте. Първия знак, че изглеждате яко е като те зяпат. Всички, боже!